Уважаеми зрители, включваме се часове след спечелването на купата на България от страна на отбора на ЦСКА. Фанфари, дитирамби и големи възхвалявания няма аз да кажа и да отразя. И много тежък матч за победителите. Много силна игра от страна на опонента Арда, който дори в определени моменти превъзхождаше ЦСКА. В крайна сметка обаче за мен заслужена победа на отбора, защото ЦСКА е по-видимо по-класният тим. Просто в този матч Арда даде всичко от себе си и показа действително, действително много, много хубав и приятен футбол. И то основно от момчета с българи, за което и Николай Киров и целият отбор заслужават адмирации. А що се отнася до ЦСКА, действително тази победа беше изключително важна. Най-вече за самочувствието на отбора. А всъщност и не само за самочувствието, защото даде директна възможност за участие на, в европейските клубни турнири, в случая купата на конфедерация, на конференциите. Това, което мога да кажа е изключително изпълнение на Бисмарк Чарлз. Бих казал изключителна класа на сериозен европейско и левел европейско ниво. Прострелваш пас, отлично овладяване и отличен удар. С този начин на овладяване, с този начин на отиграване, много ми напомня на, разбира се, може да презвучи малко така преувеличено, на големия магиосник от вече не толкова близкото минало, Марко Ван Бастен, който по същия начин успяваше да се справи в наказателното поле. Разбира се, това са различни типове футболисти от различни времена, но чест прави на Бисмарк Чарлз, че нито се опита да печели дуспа, нито се опита да преиграва, овладява по възможно най-фамозен начин и отиграл точно по-фамозен начин. И това е. Бих казал, че по-добрите индивидуалности на ЦСКА спечелиха двубоя. Но като цяло има какво да се желая. Вярно е, че имаше голямо напрежение. Вярно е, че купата за ЦСКА беше задължителна, докато за Арда това беше самото класиране за финал си беше огромен успех. И единственото, което мога да направя за бележка за финалиста, другия финалист, не беше необходимо малко това преиграване и лежание по терена. Това беше единственото неприятно впечатление, което направиха. Отборът се достатъчно кадърен, достатъчно добър, достатъчно способен. Плюс това не мога да разбера за какво се печелеше и време. Малко като че ли така го правиха по типично български, безмислено напълно. Логиката каква би могла да бъде случая? Нека да издрапаме до 90-та минута, нека равенство в това в редовното време, пък напред какво стане. Жоро? Не приемам тази логика. Не приемам тази логика. Жоро, не съм. Достатъчно са добри, достатъчно симпатичен отбор са, достатъчно израстване показаха този сезон, за да се държат по този начин, иначе всичко друго беше от тяхна страна перфектно. Жоро, не съм убеден, че това път, обаче това си беше типично българското нещо с бавене на време. Нека да не забравяме, че половината отбор на Арда се връщаше след контузии, след COVID. Бяха буквално на 5-6 тренировки с по 10-15 минути игрови преди финала. Така че не съм убеден, че беше умишлено това нещо. Еми, дадено, в крайна сметка аз гледах някои ситуации. Те лягаха на отсечени на тревата, падаха се едно и ударил Кличко или Кобрат Пулев или Антони Джошуа. Да не говорим. Смисля, преиграваше в прелени моменти. Но казвайте, това е единственото тъмно петно в целия матч, според мен. Всичко останало само адмирации за Арда. Адмирации, разбира се, и за победителите, които спечелиха купа от 2016 година на сам първа купа. Но за мен предизвикателства пред ЦСКА те първо предстоят. Всъщност, защото разплата с един нов отбор. Всъщност това си има първа купа. Не знам от кога почва вашето летоброение, ама... Ами ви сега, нашето летоброение си почва от когато... Не от там, от където почва твоето. Ебе, то си има документи. Давай. Сега, айде пак стига с старата песен на много глас. Документи, ребрандирания, ликер, литекс. Малко вече се поистърка тая песен. Не бе, какво да се изтърка, то си е факт. Няма изтърпване за истината. Ми, хубаво, ма. Май само това е вашата утешителна награда в случая. Ако още може да говорим за утешителна награда. Не, моята първо не е утешителна, ми се е много истинска награда, че Левски все още го има. И има кой да подкрепям. Ми, както виж, ЦСКА все още го има. Ми, Стадиона го показа. Няма го. Стадиона показа кой отбор е припознава. Значи стадиона може каквото ще да е показал. Показа, че марката ЦСКА стои, има я, а документите са нещо съвсем различно. Ама то това е истината. Другото всичко са документи и финансови инструменти. От рода на
фалит, несъстоятелност и така нататък. Сега пак да се връщаме пак и за този матч пак сега. ЦСКА няма... ли било, ма Литекс ли било, ма ЦСКА тире София ли било, ма не знам си кой било, Етрополе ли... Ние бе, няма да се връщаме на нищо, просто да държах да... да ми, кажем мислите. Няма нужда. Да? Няма нужда. Стадионът беше 90% червен. Това е достатъчно доказателство. Какво са припознали, какво не са припознали, дали го припознават или не. Мисля, че това е достатъчно доказателство. Другото... Сега е момента за апартамента, на място където те буди морето. Пални слънце, луди нощи и живот с вкус още. Лято е, да се гмурнем ни е ред. Лято е, лудо лято с Палмс бе. Апартаменти, много награди, горещи безброй изненади. Играта продължава с нов апартамент на морето и 350 000 награден фонд от Palmsbet. А достатъчно остави, доказ... има желание друго. А достатъчно доказателство ли за неспазване на COVID мерките? Ами, ви сега, това си е вече организацията от страна на домакините. За COVID мерките, това вече си има контролни органи, които да осъществяват и контрола, и евентуални санкции след това. За мен стадион си беше повече от 50%. Първо, не знам ти какво мислиш. Двата сектора си бяха почти на 100% пълни. Но, това казах, има си контролни органи, които да се занимават с тези проблеми. Дома да не рефлектира по някакъв начин, да не се превърне в огнище, ново огнище. Искрено се надявам. Все пак показателите на заболеваемост падат значително. В последно време по-малко заболели, по-малко хоспитализирани, по-малко в реанимация. Но сменихме темата доста. Да. Както и да е. Нищо, за мен казах. Поздравление за ЦСКА. Има много кого се желая. Поздравление и за финалистите. Пожелаваме голям успех до година, още по-сериозно представяне. А за мен мерилото, което вече предстои да се види в следващите месеци, това е какво се случва в европейските клубни турнири. Нов турнир, купа на конфедерациите, на конференциите, да се повторя отново. И да видим, да видим. Всъщност първенството вече по-интересни неща почти казвам, приключиха. Остана бара за последната евроквота и разбира се бара за оставане. Които също не са толкова безинтересни, по-скоро по-важно е за евроквотата. Но всеки клуб си има собствени цели и амбиции. Да видим, Арда е единия отбор. Другия най-вероятно ще е Черноморе, но все още не е стигнал на 100%. Доста е вероятно днес да падне и тази въпросителна. Еми, да. Ще видим. Викам, стига до тук. Няма нужда да правим анализ на целия матч. То направено е вече, коментирано е. Казах си, за мен много по-важно е как се ситуира и как се изгражда червения отбор от сеганата така. Докато Арда, ако запази тази политика с този тренер, мисля, че само добри дни ги чакат. Абе, Жоро, като каза, ако запази... И исках още нещо да кажа. За мен Арда се раздаде на 100%, момчета бяха много мотивирани. Докато футболистите на ЦСКА като че ли... Да, излязаха, опитваха се да играят като за финал, но видимо пролича това, че са чужденци. Един чужденец не може да разбере марката ЦСКА. Не може да разбере червената идея, ако щеш. Не може, въпреки, че публиката беше великолепна. Да, играха като едни наемници професионалисти. Играха добре, опитваха се да доминират, но хъса, себераздаването в отбора на Арда, който е на 90% български футболисти, е показателен за това, по кой път трябва да върват всички отбори. Включително и ЦСКА, включително и Лудогорец, който е малко по-особен проект. Но това показва, че ако се заложи на българското, с достатъчно такт и търпение и правилна работа, един ден ще има резултати. Такива резултати, които имаше преди години, за които в момента вече говорим като си едно в легенди и приказки. Изглежда невероятно това, което се случва тогава, че са отстранявани отбори като, и са побеждавани като Аякс, като Нотингам, като Ливърпул, като Штутгарт, като Байер Мюнхен, Барселона, ако щеш. Сега това не изглежда научна фантастика, но това се е случило. Както и нашия отбор да е играл полуфинал на световно първенство и да е отстранил световния шампион Германия на четвъртфинал. Направо в момента това изглежда като наистина научна фантастика.
но беше истина. Жоро, така иска да те питам за финал. Ти малко, ние малко доста вече влезе в тази тема. Не ти ли беше, айде да не кажа обидно, ама неприятно да видиш от едната страна 11 българи, от другата страна един? Сега ти ме дублираш в момента в казването. Нали тук, що това казах? Да. Аз за това казвам, че... Оттам идваше и разликата в мотивацията. Затова казах, че навлизи предварително в тази тема. От ЦСК най-мотивиран за мен беше Турицов. И то се речеше. И Турицов все пак се е българче. Продукт на школата. Мисля, че се речеше. Сега Бисмарк, Чарлз, добре. Включи се добре. Амос Юга, Тиаго Родригеш. Не са лоши футболисти. Но друга е мотивацията. Друг е пламъка в очите, когато може наистина със сърцето да почувстваш това, за което се бориш. Може би ще има противници, но това е моето мнение. И в крайна сметка тук се изразяваме нашето мнение. Хубаво, лошо. И ЦСК, и Левски, и Ботев, Плодив, и Славия, и Локо София са имали славни години. Отстранявани са големи отбори, обаче когато са били основно с български футболисти. С генерации български футболисти. Големият отбор на ЦСКА от 60-те, големият отбор на Левски от началото на 80-те, началото на 90-те. Големият отбор на Локо София края на 70-те с Начко Михайлов и с съпътстващия. Тогава мисля, че беше Шпайдева беше треньор на Локо София. Сега да не ги изборяваме, прекалено много се отклонихме. А в интересна истината до съвсем скоро, най-вече от страна на ЦСКА или София възроптаваха срещу Лудогорец, че не били български отбор, че нямали българи в отбора. Еми, добре сега, значи не питай мен. Не те питам. Само аз си казвам достатъчно ясно моето мнение. Да. Ако трябва да се жертват една-две години, обаче да се заложи на българското. Да се работи правилно. И ако има чужденци, наистина да бъдат тези, които да вдигат класата. Двама или трима, или дори четирима, обаче наистина класата да се вдига, да са наистина сериозни състезатели. А не да ги взимаш, особено там в един период преди 6-7 години, взимаш ги на кило, правиш договори за 200-300 хиляди евро, те играят по 15 минути и после трябва да ги платиш целият договор. И фалира. И клуба що фалира? Ми ще фалира? Нормално да фалира. Как няма да фалира? При такъв тип политика съвсем нормално беше това нещо. И вие също бяхте тръгнали по този път. Но при вас неволята предизвика други решения. И виждаш, че сте на така, поне според мен сте вече на прав път. С катаклизми, с малко недоразумения дори през зимата, но полека-лека. Само да... Ето, само дори да... разбирам, че остава и български млад тренер остава начало. Само да уточня, че не си предадахме и клуба, нали? Не припознахме Витоша. Примерно. Добре, сега това толкова ли е важно в момента? Не беше, защото казваш, че сме на прав път в подкрепа на твоите думи. На прав път, ама пак катарзис. Еми катарзис, ма се го изживяваме. Добре, значи, защо противопоставяш пак нещата? Не ви не ги противопоставяме. Защо да хвилно да ги противопоставяш нещата? Ма защо да ги ние направихме така, пак вие не го направите. Ми добре, ние не го направихме, айде. Кога да направим се? Не ви казвам... Да отменим първенството. Или да закрием ЦСКА. Говоря за Левски, за ЦСКА, ти не съм казал. Аз казах, преодоляхте се, там имаше катаклизми. Мисля, че сте на прав път. И по отношение на кадри, и по отношение на финансово управление. Може би е необходимо да бъде по-сериозен генерален спонсор, ама... Ще видим колко сме на прав път. Чакаме официално потвърждение на новината за разявата с Лавиша. Ще видим. Добре, прекалено много се разтегнахме по различни теми. Да. Този път нещо такова. Айде, ще чуем пак. Добре, приятели. Ще се видим пак.